Nema bez odgovora. Ma ne, stvarno, pogledaj se, Não fala. Prima, prima. Again, the woman will get job you Look at the garbage. Look at the garbage. Ah, that's a mock. Ale neka vam slede! Reći od tog gomno slao, to. Ne, pa će spane da su. Кой бяха тия вчера циганите? Викам се на Мария Брачей. То dobro, това се го работа да изкористиш играч максимум. Кой? Вон тук. Певците ги крила тук. Ветрики ги мучат. Една ќе покарат големи. А нека бе гледат това. Какво ти беше? Не ме фагят нещо да я зад да е убил неспособност. Става и там нека не трябва. Два! Абе, дека бе! Ало!
Дай му телеката на тави само судията. Ovo нямаше веза. Нямаше го обсъждане. Чакай така, значи не беше. Това беше. Сега е добро. Владо! Абе, подзади имаше тай! Ти гледаш го напред това е, подзади тай! Ало, почти. Само да удараш. Aj zakači mi paltu. Всеки биде! Dajde, zajmi, dajde! Това е все там. Знаеш, що беше? Айде!
Malo dve. Dobar cilj. Evo še tamo. Терат само трябва да почва не да стане. Не ли ти жешко? Най-мъртво пал. Терат. Аз съм мит ти, най-добре. Все ще направи памет да направи. Мора да трябва, не мора на съдба. Само на води не Мора да трябва. Levo, bе, брат, levo! Levo samo, dete, daj ja levo. Ne moram da pati, samo kako gledate da gledamo. Къде ще видиш? Добре. Да, какво пробваш? Так. Терат съм не това. Само да покараш. Кой беше?
Яков ще прямо ударив, гай! Хвати му там номер чи що. Я став ги... Ей, шеф! Нека 2 метра тук играчу играе за топка. Аз съм кинул. Като Филип прочи да четеш, я ти кажа къй бал. Он като заем, везе му трябва да контролира цяла игра. Веднъж не може да... Именяк, бе! Сеги така, трябва пука да покрече. Браво! Вие знаеш ли? Няма се вика.
Давайте си загрел. Давайте си загрел. Hadi Pele! Bravo! Bravo! Bravo Pele! Браво, Дашка! Тръгни се, бе! Айде, Светло! Марко, тръгни се. Гледай, Павло, каже, се пусти до мен. Те он старо каска може. Имаше пет взема това. Остане мене, остане. Беше лапсе. Браво, браво, 27, браво, 27. Nema sudija! Pazi Vrgonka! Gdje je igrač?
Eu acho que precisa. Ušeden, Pele! A față că eu vreau să merg. А чекайте го, ти се покажеш. Славче, много знаеш. Bravo, Vete. Ajde, Vape, ajde, samo Ajde! Ajde, gas! Ajde, poleka, ajde. Nemojte malo. Момче. Dobro, dobro. Aj, po vreme. Малко те Славче може да й кажеш нещо да ти пише. И караме си тежко. Турно от... Абе, иде ли баба? Ime, абе, вземи някакъв трети напред, първи се. Digo, voy a poner una praxis de sus goals. Hey! Pedal be, komlar! Полека, Дрганчо! Полека, малко, вземете воздух, полека! Абе, вчера дупката. Абе, вчера дупката. Айде. Полека, не само на тур, полека! Айде, Драганчо, вземи се от тебе. Него, Драганчо, айде. Дай му жът, бе! Жът му дай, бе! Е така! Дай му шилен сега, бе! Дай му шилен, бе! Miri se me malko. Ne, napred, nazad i napravo. Ами
шири на десно! Туганчи, шири на десно, бе! Обичи не примай на десно, ширете понекога. На десно наши, имаш место. Първият замър. Колко продължува, бе? Mario! Maria! Maria, ma! Maria! Mario! Rascado o leite. Vai na sala. Maria, dar o faro, Maria, como falar? Agora tu não fala isso, cara, agora. Agora tu Maria, tu Maria. Sara, vai, tu canta de canto. Maria, tu te cala, Maria. Dino, des primeiros. Oh. Deixa eu seguir. Добре, посвести се, бе. Дек? Давай снимили копашки и да летим. Драга. Не са ти. Копани филишки меса.
Знаеш колко е ядно? Дека играше. Коя ли? Втори си. Осми. Горе работи какай. Ножки правим, тук трябва, не ми се прави. По-натам. Кой го провери? Салчо Пипс, съседа Силва. Него гол. Но вие може второ место не покажава нищо футбол така. Господи. Дай игра. Ама не това за лигата. За лигата.
Защо се пиздиш? Марко, тръгни се. Какво играеш, се кризиш. Că promașul aia se face. Гол му ли извлече и ги убие баща. Добави то чупена. И на кой бе? Кука! Игра! Valverde поранешно и Valverde сегашно. Идете горе! Пајо, сте пајо. Ей, да, бе, дай от цъканите, бе, не ще видела там, бе, да го е. Тато. Каква му милостта, бе, каква му милостта. Тато. Не ми това рефлекс. Има рефлекс. Не тамо, не тамо, не тамо. Не ми давай, не ми давай. Хубаво му да бе, гол.
Ти стръмко, бати съм много ти бел. Quanto é? Deixa eu provar um pouquinho. Neka boda na nome gala. Немаше на кой? Нарил, ден си тя била, не рак, годил пробежал. Каша. Бе. Idu u red, znaš imaš red? Ne be be, imaš travu. Рокът си има наш лоем. После колат глави, koji сечат. Привлече го. Не за касаки да видиш. Грилю. Я вот раунд. Fica agora nas nestas, né? Ya Gabriel. Quanto coisa,
Полека не пръв. Полека, чакай, нека се намеси. Чакай ти. Не давай зор, полека. Браво. А ти го поженем. Не, пиши само едно. Пиши едно. Ваня, вика, нещо, вика, какво се викаш, Ваня? Моторът, дум. Колкото ми звучи, знаеш колко ти паднал? Лина, Матео, гръба ми се на. Лина, на 17 марта това нещо. Абе, на дали да сте подали, аз не мисля Браво, Сули, заслушай. Vidim pa u to ovaj tipo da možemo Desno! Горе. Браво. Спири се. Слами човек! Слон какво газа човек? Абе, ай, Габро, знаеш ли? Абе, Еми, това какво се кен? всички могат да А не, това е стар. Да, дето цици. А ял групата ците То на мен всяко второ видео. Да, он еще си праги телати ментално. Колко на топка е вина, колко? 3 динара. Кой е тренер там? Още не, 2-0. Не, ще не насочи. Колко трябва нормално? Тишо, дека си тишо. Ти, 20 не можем да не. Да. Вчера ми се знае, бе. Да ти научу. Чуваш ли, бе?
Това пъти ми виждам. Гледа футбол, бе. Футбол ще бъда сега трябва да те. Те да видя. Да, вика, Дай, ма не може. всички долая, вика, Джули, да, спят по част. Уф. Не можеш да се молиш, не можеш да ядеш, не можеш нищо правиш. Нещо бетерото за Това е нещо. Няма. Ай, бил, център шут. Такова промашил писко. Айде, Било. Здравей, бе! Доле, ови се, кето това обичат, ови. Да, може. Vejke, už se máš mezi kvolkami. Čekaj, bе, дай. Мамо, и долу може да стои, аз се Мусата, гледай, забито му се гледай. Кой го смени само? Я на момент века не се подобря, ще те как я ще кажа по теб, не си карми много. Да си малер, пробвай. Тега нещо. Им някакво го правихме салото за нещо да се деси. Аз бачи по след като да прави салото, да прави ще няма вземете и много я вече това обазе. Ау! Кога го взела? Габриел! Ладно, това не учи ме да плюем. Кога тя научи да плюем? Ти беше учил да плюем? Три? Дай тогава става. Лина! Лина! Чакай, учи. Кажи го. Проблема май ме научи. Я на Наталия на Роня, викам, ай ти имам два бога. Я да дам от суквам от там. И вика, иска чува му. Абе, Антонио, това е педър. Да, може да. Абе, ние бяхме плаче. Кой се видя? Олег, спирано! Спирано! не спираш, център шут.
Сам! Иди, Горан! Браво, Горан! Оди! Ajde be! Ej! Evo, malko. Абе, бъркава ми, вади ми нещо. Знаеш, месо си чува, не ми бъркава цяла кошка. Аре, вън! Давай. Той там умира сигурно. Нека това пресече, ти малко се гърва долу. Гледай операцията на това. Операцията на това. Може да дишаш това. Пак имаш такова дишаш. Gdje mu go? Ne može da vika veki. Дай ти ще гледат, видиш. Я не знам, що се кера телефон тук. Сечат, абе, сечат главата, мозъка, не те го Dobro, ajde. може средство. Без ръце може малко. Може, ама... Ама я кажа бургер и си те бургер. Бургер, бе, так бе. Пивце тражи, бе! Yo estás Nunca doy de saber. Bebê. Venga, Betty. Знаеш какво много място мекси? Да. Какво беше това? Първо му сече главата, татото, после си... На син му... Сече бандата. Я двата ли? Я и ти заедно, не знам, Михайлов сме ти видели. Нема Лина! Я не бях много пъти ми спрям върху Оди!
Да не гол много последния. Пардon, isto poteško se. Ja, koliko vjeruš imam telefon? Nekom šoba evo mi ga, manje. No, merci. Ja imam tukaj crnki, ja to meni to ne ublažim. To poskoči crnki. И няма време вече. Това полека, to je, znaš. Отваряй се напред, отваряй се! Johnny. Давай тази мамо главата да си ме покажа. Судия! Ти глави, судия! Търгате техна обсъда. Дирека, да видиш некой камен. Прати измена, чаче! Нищо нема камен, дай. Давай! Абе, судия! Чорчо! Марко! Добре, корна. Гледайте коя е капитан. Ловица.
Ау! Отай бойте се! Тай бе те остава! Ау! Абе, тресли му е так! Кажи му повече тресли! Kim stane, kako Малко е бал. Treba ti pitati, Бал не е. Beški, Kabe. Možeš nakon beški ali, tempo. Aslak, čuli sam! Druga strana! Daj na mene. Čovjek da li izjede. Nazad! Razcepivo. Ja tako Martin da mi pokaže. Kako se ode ili? Kako se trča? Andreja, aj u lavi, desno krivo. Evo pa ću tu gondu da se krivo. Što prata si ti? Ale pičo! Gorn, čemu je? Това е гол или не това е? Гол! Чебап? Браво, колко!
Ja na tvoj na Andreja na rombe. Ne veš, ti odvibljava, Ja ti rikjelo pivo ispi. Slažeš. Ne bi šel startar. Ajde, Raul! Deka, Raul treba da ulazi, kako ne bude. Ej! Zdaj така на Таня, он ударил, я на пан цял луп, го шамар после. Gabriel, ajde ste. Tuga je. deka. Nema, nema. Novi džune.